например, повредите са духовно бедни. Може да не звучи много красиво, но ако това е ваше вярване, вие му вярвате. Тези вярвания трябва да избирам личен и професионален живот. Това също при много хора го има. Особено при жените. Тези вярвания, ние като едни умни, интелигентни хора, за да ги вярваме тези неща, те ни служат. Те са ни служили до сега. Защото те са изпълнили някаква цел тогава, когато сме започнали да ги вярваме. Много често това са неща от детството, които идват. Тогава не сме могли да се ориентираме. Спомнете си това за бълхите. Така сме се научили и това ни е зоната на комфорт. Като говорим за зоната на комфорт, за да видите колко за да го усетите колко е силно това нещо, да ви помоля да си скръстите ръцете. Добре? И сега да ви помоля да ги скръстите обратно. Нали усещате какво става? И това е само едно от нещата. Супер елементарно. Ние дори не сме го мислили това нещо, че може да е така. Затова нали, може да си направите някакво предизвикателство към себе си, да ги наблюдавате тези ограничаващи вярвания, своите си. И когато следващия път го усетите или го видите или го чуете това вярване, като казвам, ще го чуете, за следващото упражнение, само камерата мен ме записва, да ви помоля само да се съвлечете до тук. Само отгоре. Така, сега няма смисъл. Това беше... значи разочаровах. Така, това беше само за да чуете вътрешния си глас. Защото, нали, може да имаме това вярване, че аз нямам вътрешен глас, да не съм с жълта книжка, че имам вътрешен глас. И всъщност, всеки човек има вътрешен глас. Ето това нещо, което или го чухте, или го забелязахте, или го видяхте, или там както си е ваш, когато ви казах да се съблечем. Защото какво има толкова? Надали има нещо, което някой някога не е виждал, с малки изключения. Но нашия вътрешен глас започва веднага да ни говори. И което е, окей, примерно, може да се съгласите, някой тук съгласява ли се, че има вътрешен глас, ако може да се дигне ръка? Освен мен. Добре. И сега, каква е цялата драма на ситуацията? Това е, че той е вътрешен глас, ни ги говори едни работи всеки ден. Проучвания съм чела, 56-7 хиляди мисли на ден има човек. Средностатистически. Мисли. 57 хиляди. Мисли. 70% са повторяеми. И сега идва най-хубавата част. 70% са негативни. И като насложим 70 с 70%, се получават едни красиви 49% повторяеми негативни. Аз не ставам, аз не заслужавам, не съм достатъчно добър, не струвам, не ставам за лидер, не съм подготвена, не съм прочела достатъчно, нямам цялата информация, не заслужавам да ме обичат, никой не ме обича, никой не ме разбира. Разбирате ли?
Обаче тези изключения имайте предвид опита с бълхите. Така че като родители имаме леката отговорност да се хващаме, когато сме си в ограниченията, колкото можем. И за децата да им даваме малко възможност те самите да си трупат опита. Както всеки един от нас го е правил. Аз, понеже имам това като лид, държа се колкото мога в съзнанието, че моите деца, всяка от тях, единия брой го показва, другия брой седи отзад и ми помага за други неща. Моите деца, те са отделни вселени, всяка една от тях. И аз, това, че съм ги родила, не ме прави мен тяхната обща вселена, над вселената на вселените. Не. Всеки един човек си е своето, своя космос, своята вселена. Ох, не знам защо слухах така. И сега. Сега, какво може, нека само, не, тук ще го сложа, защото да приключим с тези ограничаващи вярвания. Може ли да, майстор, да ви помоля да се изправите, да си махнете нещата от ръцете, който каквото има, и